Вкусът на славата е добре познат и на следващия участник. Ще можете ли да го разпознаете? Това е Стиви. Вече свикнем му правят Стиви Христов, но иначе Светозар. Това, защото се върнах от щатите. Не си казвам възрастта. Участвал съм в телевизионни предавания. В Америка отидох поради спечелена зелена карта. Колкото разбрах, сега са ги спрели. Работех. Един месец ме писна тая работа и реших да си изкарам хляба на улицата като стрит мюзичен. Дори в щатите бях на X-Factor. В LA бях, където имаше 3 кръга. Прослушването беше на един стадион, закрит стадион, около 20 000 места, не знам. На втория ден вече стадиона беше 1/10 останал. И на третия ден бяхме останали една малка групичка, така от 100 не знам колко човека. Смисъл, бях почти на крачка. Добър вечер. Здравей. Здрасти. Да оправим първо брадата. Светло, какво е това брадище? Брада пуснах. В Америка сега е модно в Сан-Франциско, но скоро се бръсне. Малко получих сърцетуп. Може ли, докато ти мине сърцетупа, да си свалиш качулката, моля? Малко съм рошав. Искаш ли? Идеално. Като махна качулката, приличаш на Ботев много. Фидел Кастро. Ние се познаваме, защото ти беше част от друго телевизионно шоу, пак музикално. Да. За какво става въпрос? Имах обещан албум, но всъщност той не се реализира. След това пробвах на още едно място, след което заминах за щатите също. А защо такава бил си известен липса на характер? Да се откажеш, пък да заминеш, пък? Като видях, че тук няма, как да кажа, тук е всичко, както абсурд казват, поп-фолк, живота и поп-фолк. Ти ли реши или липсата на характер те накара да избягаш? Може би и двете заедно, не знам. Какво ще ни изпееш? Класикът. Заповядай. Заповядвам, благодаря. Nessun torna, nessun torna. Tu pure la principessa nella tua fredda stanza guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me, il nome mio nessun saprà. Ti leggo notte tramontate stelle, tramontate stelle. All'alba vincerò. Благодаря ви много. Всъщност, ето за това се явих. Защото аз всъщност опера не пея, никога не съм пял. Вижда се. Почнах зимата да пея опера. И се чува. Мисля, че много добре се представи. Този Светло, който аз познавам от телевизора от преди, аз не го харесвах. Този, който виждам сега тук, много повече ми допада. Благодаря. Макар, че е същия, но... Не е същия.
Колеги, аз ви предлагам да гласуваме. Ти си много талантлив и носиш музиката в себе си. От мен имаш да. Откажи се от операта, но имаш да. Благодаря. Аз също съм да. Светло, аз винаги съм те харесвала като изпълнител. Много. Защото знам, че имаш безкрайно ценни качества и си имаш потенциала да бъдеш много голям. И затова ти казвам да, ти имаш 4 пъти да. Благодаря много.